Здравейте, приятели! Как сте? Аз съм Алекс. И както в другия епизод ви казах, ще ми се падне супер Magical Chest. Но за жалост не се падна, а се падна Magical Chest. Но дано да ми се падне нова карта. В този блок ще ви покажа, за жалост не ми пратихте. Но добре, аз сам ще си ги разпределя. Във втора или първа? Нека да е първа. Добре. Да видим какво имам. Добре, мога да махна Хокрайдера и да сложа принца, например. За еликсира, не знам, или пък за пеката. Може да сложа батъра. Ето на еликсира. И да почваме да видим какво ще стане. Добре, майче някакъв китаец. Китаец! Добре. Аз ще направя така. Винаги това е най-добрият начин да блокираш карта. Ако тръгнете да блокирате, да не е задължително. Но иначе е много добра атака да блокирате. Добре, той ми пусте, аз от другата ще пускам. Наистина. За сега се оказва силен. Аскло. Парел. Да. Това не го очаквах. Добре, ще такуми с Уича. Аз съм Уич. Добре. Добре, той му би. Признам. Добре. Ще изчакам да го взема и нападам. Добре, взех му първата кола. Какво да правя с дракона? 12! Не, какво да правя? Давай Минал Хорс! Аре! Не! Вземе! Добре, аз пускам Гоблин Барел. Майце, няма нападете. Тъпчуци, винаги не се... Не! О май гад! Не! Нямам нищо! Добре, това не го очаквах. Не! Леле, той е силен. Добре, ще го блокирам. Добре, пускам балона, но доколкото гледам, той може да го блокира ли? Не. Давай, взимам! Да! Зего! Зего! Добре, сигурно, че е сериозно. Добре, Следващия път вие ми пращайте коментари и ми пращайте декове, които да използвам. Абонирайте се! Довиждане!